и тази вечер. Така ли да го разбираме? Не бих казала, че животът ми след участието в любовното предаване ми се промени, кой знае какво. Не може сега някой друго коляно да не са ти ударили някъде. Стига се прави на скромничка. Може би които не искат толкова да се потрудят, че да постигнат това, което всъщност искат да постигнат, а очакват някой друг да им го даде на масата. Едно не мога да отрека. Ако освен панделки в косите, Валерия чат-пат си връзваше и езика, това щеше много да й помогне. Тя ти каза, че започва бизнес. Валерия, Добре. тя не е, че се прави независима, ами по-скоро Добре да е мъжи, отколкото... голяма работа се прави, че постигнала някакви работи и сега е била нали сама и там един вид беше казала, че издържала понякога даже гаджетата с не знам си какво. Просто има късмет, че една идея е по-красива и изиграва си правилно картите. Можеше само ти да каже, не да го изтъква като не знам си какво и да я прави там дармадан. Защо трябва да е мъж по дяволи? Защото мъжа по принцип... И сега Димек много доволна, че си постигнала всичко сама. Макар че и той не се знае колко има да кажем, нали да кажем. Дуета беше прекрасен. Годиника е обаче някъде сви, той ще гледа, върчи си я, такова си я, пипа си я. Аз ако съм направо ще през жама ще вляза на, не знам, на ножица ще вляза. Разбира се, че много приятно ни изненадаха и искам да слушаме по-често такава музика. браво! Ти ли няма да искаш букук? Истинска, незабравима. Кирия двамата балабурници. С мучето как слушал. Ко държиш та страка тебе, брате? Какво почесваш ли го? Какво правиш тук те? Да ева, той там, мама, да ева, ненормална. Ама вие нещо оплаквате ли се? Аз за чух, ще не обсъждам. Гере, понека ти едни мъжи да бяха взели нещо. Вай с празни ръце ли учи отиш си идиотия? Майко ти е двамата с празни ръце, а не. Чикагото с турбичка, другия само изел братлин носа си и устата си с него. Вижте го, то си идиота. Ще ма уби, как се здрави са. Хванал са те отдолу, здрасти, как си, какво правиш? Ще ма уби, то си идиота. Не мога, брат, не мога. Добър вечер. Срам, при жена отиваш. Хайде на здраве. Его. Уж ми се уманим, братле, той не е махнал чашата от ръката си, не е свалил. Той направо му се е залепила като такова, като за мен ги стои с него чашата. Уж ми се умани, не еде свинско ли са порка, той направо се оби да пива. Бах ти, идиота. За днешната ни поредна вечер. И да може да вземем правилно отношение и оценки да дадем. Той предния път вика само кай за чукане, вика са на здраве. Ко на здраве, брате, ти изпиваш по 3-4 чаши. За сега съм позитивно настроен, очаквам много от... На мен местността много ми хареса. Нямам шапка. Мути, дай твоята шапка да я сложа, да я сваля. Много се радвам, благодаря. Брате, свали гащите, стига с тези шапки, знам, че ти се иска. Няма спечели много с баницата. Наистина. Ама не на маста, нали? Хората са казали, там де си вариш хляба, няма да свърши у нас работа. Да. Ами то наистина е супер. О! Аз се разплача. Дай му! Стига, ма ще ревеш, кой ще ревеш? Са. Не знам. Много ми харесва. Между другото, от предишния епизод, от миналия епизод, не съм чул този да нещо да не обича да не прави. Не съм чул такова нещо. Не съм. Човека всичко обича, бе. Музика и народните ни танци. За вас направих един Сигурно ако го дарат удари един път, сигурно ще кажем много хубава. много специален боб от моето детство по рецепта на моята. Те само на тебе някакви работи. Де да знам. Телешки. На вас също съм ви сложила по едно от Нормално, брате, не се чувства и нещо спешъл, брате. неговите киф. Макар, че не знам, що ти правят, че думкаш, брате, шампанското и бирите, като да ни казвам, брате. Направо чашата залепена за ръката ти, не знам. Ти свинско си едеш, какво се правиш тук? Деца, да ги опитате. ако Значи не малкото е телешко. Не еде свинско, ма иначе алкохола си го удряме, няма проблем. Сега, тук е горе, червено вино пише, брате, преди малко пише шампанско, на предните епизоди бири пише, работи, бяло вино пише, брате, нали стига? А това? Ами това е